Тази вечер Спорт в обектива. Новият защитник в ЦСКА разказа за съперничеството с Нестор Ел Маестро. Всичко за подготовката на българските отбори преди началото на първенството. Резултати и отзвук от днешния ден на световното по футбол. Специалната рубрика за Мондиала – Букмейкър. На живо от летище София волейболистите се прибират от Техеран. Всичко това и още очаквайте до вечера точно в 21 часа.